Пикът на третата вълна от COVID-19 у нас се очаква най-късно следващата седмица. Заради новия щам, почти всеки пациент в болница е на кислородна терапия. Над 8 тона на денонощие харчим като консумация на кислород, което е 4 пъти повече от нормалното. Ще има ли промяна на мерките? Отпушиха Суетския канал. Светът си отдъхна. Корабът Ever Given тръгна. Сега, за да се нормализира трафика, оттам остава да преминат спешно още 400 такива кораби. Чешкият милиардер Петър Келнер е загинал при катастрофа с хеликоптер в Аляска. Бизнесменът е сред най-богатите в света. В България е съсобственик на един от големите телекоми и една от водещите телевизии. Късните новини. Добър вечер. Здравната каса реши и разпореди изрично. Издаването на сертификат за вакцинация у нас ще бъде безплатно. Сертификат се дава след поставяне на втора доза вакцина и ще става все по-важен, защото скоро ще улеснява пътуването в чужбина на европейците. Поводът за решението са сигналите на граждани, които се оплакаха, че на някои места са им искани пари за документа, при положение, че самите вакцини са безплатни. Сега вече и сертификатите ще бъдат безплатни. Рекордно висока заболеваемост от COVID-19 у нас. Инфектираните към 28 март са 722 на 100 000 души. Данните са на Здравното министерство. Британският вариант на коронавируса е доказан при 93% от изследваните проби в Центъра по заразни паразитни болести. Други мутации у нас за момента не са открити. Повече от 70% от леглата за лечение на COVID са заети. От Здравното министерство твърдят, че към момента няма сигнали за недостиг на медици в лечебните заведения в страната. И прогноза. Пикът на третата вълна на коронавируса у нас се очаква най-късно следващата седмица, а темпът на заразата се забавя, отчитат експертите. Твърденията за въвеждане на извънредно положение и нови ограничения днес бяха опровергани от премиера, който ги определи като фалшива новина. Междувременно във ВМА и Пирогов се разкриват още COVID легла. Въпреки отворените отново зелени коридори, интересът към имунизацията с AstraZeneca е слаб. Пред Пирогов опашката за тестове за COVID беше по-голяма от тази за доза ваксина. Имаше 4 души от Истанбул, които дошли у нас, за да се имунизират. Могат и там да се вакцинират, да, но предпочитат тук. Аз съм се вакцинирала, сега вакцинираме и майките. Работата ми е свързана с пътуване и най-вероятно се наложи да ми правят тестове, аз не искам. С сертификата мисля, че по-лесно ще бъде. През април се очаква у нас да пристигнат около 700 000 дози ваксини срещу COVID-19. Мисля, че може да натиснете здраво по вакцинационната програма. Това са много ваксини и трябва максимално бързо да се поставят. Защото виждате, фалшивите новини върват в тази посок. Ще има извънредно положение, след изборите ще затваря страната и така нататък на 100% фалшиви. Все още не е ясно дали по-строгите мерки, въведени до 31 март, ще бъдат удължени. Въпреки, че все още има нарастване, то темпа е значително намален и според мен тази или друга седмица ще достигнем върха на заболеваемостта. Въпреки, че в болница с коронавирус са близо 10 000, а в интензивните отделения почти 800 души, няма отказан прием в лечебно заведение, каза Кунчев. И ако удържим на тези стойности, това все пак ще е добре, няма да има някаква извънредна вълна, която да постави на колене системата. Пирогов и ВМА преобразуват още клиники в COVID-отделения. За да може да поемем всички случаи, които идват. Същевременно сме подготвили всичките ни реанимации, ако се наложи да се разкрият допълнително реанимационни легла, защото към днешна дата имаме 51 пациенти, които са на апаратна вентилация в Пирогов. В болниците се лекуват повече заразени с коронавирус от предишния пик. Наблюдаваме на национално ниво и изключително много млади хора, които боледуват от заболяването. И то сравнително тежко. Те много късно търсят болнична помощ. Болните, които се приемат, всичките са за кислородотерапия. Те не могат да бъдат без кислородна поддръжка. Над 8 тона на денонощие харчим като консумация на кислород, което е 4 пъти повече от нормалното.
В Сливенската областна болница са доставени допълнителни кислородни апарати. Свободните легла са 9 от общо 150. В COVID-отделенията помагат директорът на болницата и специализанти. Надявам се, че няма да стигнем до по-нататъчното разкриване на отделение, защото вече болницата така е структурирана, означава, че трябва да закриваме родилни или хирургични легла, а това вече става много тежко. Ако се наложи разкриване на още легла, хирурзи и ортопеди ще трябва да влязат в COVID-зоната на Сливенската болница. До края на седмицата в страната се очаква доставка на допълнителни количества ремдесивир, а до месец май са осигурени и средства за медиците на първа линия, каза премиерът. Криминални новини. Специализирания съд остави в ареста сочените за ръководители на организираната престъпна група Йордан Молов и Кирил Джабаров. Това е групата, която беше арестувана за мащабни финансови измами. В ареста остава и тяхната счетоводителка. Останалите трима обвиняеми бяха пуснати под домашен арест. Групата беше задържана след акция на МВР и ДАНС. Според прокуратурата има хора, които били измамени с около 1 милион лева. Още вчера от прокуратурата съобщиха, че групата заблуждавала хора, че ще им осигури закупуване на акции, които биха удвоили и утроили цената си. А днес от обвинението изтъкнаха, че има достатъчно данни, че Йордан Молов и Кирил Джабаров са били с лидерска роля в организираната престъпна група, определена от свидетел като финансова пирамида. Сега към шпионската афера в полза на Москва. Сочения за лидер на групата от арестувани у нас Иван Илиев, наричан резидента, остава в ареста. В съдебната зала той оттегли жалбата си срещу решението на Софийския военен съд да бъде задържан под стража и апелативните съдии прекратиха производството. В края на миналата седмица съдът остави в ареста и останалите 4 задържани. Соченият за ръководител на шпионската група и наричан от прокуратурата резидент Иван Илиев влезе в съдебната зала без да крие лицето си. Не скри учудването си от медийния интерес, но запази мълчание. Делото продължи рекордно кратко – 7 минути и 12 секунди. Пред съдебния състав адвокатката на Илиев е внесла молба, с която оттегля жалбата срещу решението на Софийския военен съд, бившия шеф на военното разузнаване да остане в ареста. Сподели, че след като всички останали лица са с задържане под стража, с мярка за неотклонение, същият каза, че не желае да се води делото пред втора инстанция. Обвиняемият се съгласи с тази молба и съда съответно прекрати производството. Въззивното производство по мярката. Според наши източници, прокуратурата е внесла нови доказателства конкретно срещу Илиев пред апелативните военни съди. Едните са били разпити на служителите от военна полиция за бягството на обвиняемия по време на задържането му. Те разказали, че Илиев ги заблудил, че ще си измие ръцете и изчезнал. Вие в петък запознахте ли се с допълнителните доказателства, които бяха внесени и какво открихте в тях? Защото но няма да коментирам по отношение на. Илиев до момента се е възползвал от правото си да не дава обяснение пред разследващите. Прочела обаче внимателно показанията на шестия обвиняем. Той е действащ служител на военното разузнаване и е направил пълни самопризнания след като му е повдигнато обвинение и в момента е на свобода срещу парична гаранция. Именно след като се запознал с показанията, в ареста Илиев инструктирал другите задържани кой какво да говори пред съда и при разпитите, твърдят свидетели пред разследващите. Има ли привличане на още обвиняеми по това дело? В зависимост от доказателствата, към момента не мога да дам. В хода на работата ще се прецизират обвиненията, просто материалите са много, доказателствата са много, трябва да се анализират. Според източници на Посвета и у нас, разследващите вече са събрали конкретни доказателства какви секретни документи Илиев и съпругата му са предали на служители в посолството на Руската федерация и за всеки предаден такъв документ на семейството предстои да бъдат повдигнати обвинения. Възможно е да бъдат повдигнати обвинения и на други заподозрени за участие в групата на резидента. Чешкият милиардер Петър Келнер, един от най-богатите хора в Европа, е загинал при падане на хеликоптера край ледник в Аляска в събота. 56-годишният бизнесмен е сред общо 5 жертви на катастрофата. Съобщава се за един оцелял, който е в сериозно, но стабилно състояние. В България Петър Келнер придоби Теленор, а миналата есен неговият инвестиционен фонд купи компанията собственик на BTV.
Хеликоптерът на Петър Келнер е паднал край ледника Кник в Аляска, североизточно от Анкорич. Машината е била наета за хелиски, спускане от точка достъпна единствено по въздух. Чешкият бизнесмен със състояние оценявано от Forbes на 17,5 милиарда долара избягваше светския живот, но беше известен като запален скиор, отбелязва Reuters. Останалите жертви са негов сънародник, двама местни водачи и пилотът на машината. Причините за катастрофата се разследват от Националния съвет по транспортна безопасност. Заради топографията още не сме стъпили на терен. Не бях с хората на щатската полиция. Аварийните служби са били известени за паднал хеликоптер в 22 часа в събота. Инвестиционната компания на Петър Келнер изрази дълбока тъга от смъртта на своя основател. Той оставя съпруга и 4 деца. Чешкият президент високо оценеше Петър Келнер за неговите бизнес успехи и дълбоко съжалява за трагичната му смърт, заяви говорител на държавния глава Милош Земан. Край на кризата в Суетския канал. След 6 дни, в които беше заседнал контейнеровозът с размер на небостъргач Ever Given, беше освободен. Той ще бъде подложен на обстоен технически преглед сега, за да се изясни дали причина за инцидента е единствено и само лошото време. През канала спешно трябва да преминат 400 кораба. Почти денонощни бяха усилията на египетските власти в Суетския канал. Причините багер изкопаваше пясък и тиня, за да бъде освободен носът на контейнеровоза Ever Given. Премахнати са 27 000 кубични метра пясъчни скали на дълбочина 18 метра. Два влекача, нидерландски и италиански, се включиха в операцията по изтегляне на огромния плавателен съд. Но да се премести кораб с дължина 400 метра се оказа изключително сложна задача. Около 5.30 сутринта българско време беше съобщено, че след 6 дни блокада корабът е успял да промени позицията си с около 80%. Задвижени са руля и витлото му, което е позволило Ever Given да направи маневра назад. Египетският президент Сиси обяви, че страната му е сложила край на кризата. Най-големият успех на операцията е, че не беше осложнена допълнително с разтоварване на контейнерите на тежащия 200 000 тона плавателен съд. Според ръководството на Суетския канал, причината за затъването на кораба в плечините няма как да бъде единствено силен вятър. Такива инциденти се случват поради комбинации от множество причини. Възможно е да имало техническа или човешка грешка, но това ще разберем след като приключи разследването. Единственото нещо, за което сме напълно сигурни, е, че във вторник в района имаше силни ветрове и пясъчна буря. Близо 400 кораба, сред които и 25 петролни танкера, са в очакване да преминат от червено в Средиземно море. А все повече транспортни компании избират алтернативни маршрути, по които да превозват стоката си. Макар контейнеровозът да е освободен, е рано да се твърди, че движението по Суетския канал отново е възможно. Не мога да ви кажа точен ден и час, в който каналът отново ще бъде проходим. Зависим от множество фактори и правим всичко възможно това да се случи в най-кратки срокове. Но кога? Не знам. Най-малко 3 дни ще бъдат необходими на стотиците кораби, попаднали в морското задръстване, за да преминат през Суетския канал. У нас медицинският надзор проверява случаи на починала родилка в болница в Бургас. Жената родила по спешност преди 5 дни заради осложнение от COVID-19. Нейни близки сега твърдят, че първоначално е отказан прием в болница. Починалата майка е Лора Янева, художник от Бургас на 36 години. Лора Янева се почувствала отпаднала на 14 март. На следващия ден си направила тест за COVID-19, който се оказал положителен. Два дни по-късно решила да потърси помощ в болницата, тъй като била бременна в 6-тият месец и се притеснила за бебето. Един ден минава, на втория ден отива в спешното за прием. Стои 3 часа там, никой не я приема и я връщат вкъщи поради липса на легла. Два дни след това я приемат вече в болницата на 19. Въобще не, това не е, че 10 дни е стояла в къщи. От УМБАЛ Бургас отказаха да говорят пред камера, но в изпратено становище твърдят, че на Лора Янева не е отказано лечение. Според лечебното заведение, още при първото си посещение тя е прегледана от дежурният лекар в триажа, а след това е консултирана с акушер-гинеколог. Мнението на медиците било, че трябва да остане в болницата, но 36-годишната жена отказала. Имало и документ за това. Два дни по-късно е приета в тежко състояние. Наложило се да
роди по спешност. По случая е назначена вътрешна проверка в болницата. Бебето на Лора е в стабилно състояние. Ще остане в отделението по неонатология, докато стигне нужните килограми, за да бъде изписано. А културната общност в Бургас тъгува за лъчезарната художничка, автор на няколко самостоятелни изложби. Лора Янева се включва и в доброволческите екипи по време на втората вълна на заразата. Успява и сама да преобрази няколко лодки в центъра на Бургас. Най-лъчезарното лице на нашата гилдия и спомените се връщат като на лента, но Господ така е решил. Стискаме палци на всички близки. В памет на Лора колегите й подготвят изложба. Лекарите и медицинските сестри от COVID-отделението към многопрофилната болница в Девня не са получили допълнителното възнаграждение от 1000 лева за работа на първа линия за януари и февруари. Средствата не са преведени, тъй като за този период лечебното заведение не е имало договор с здравната каса. А причината за това е, че здравното заведение не отговаряло на условията за лечение на пациенти с COVID. Изпратени са предписания и след като са изпълнени, в началото на март здравната каса сключва анекс с болницата в Девня. От болницата са притеснени, че ако работещите в COVID-отделението не получат допълнителните средства за работа на първа линия, много от тях ще напуснат. А синдикатите предлагат националното външно оценяване в четвърти клас да бъде отменено, а 1 и 2 април да бъдат част от пролетната ваканция на учениците. Сред мотивите на КТ подкрепа са безопасността на учениците и учителите и по-спокойната подготовка на изборния процес на секциите, които са в училищата. От синдиката апелират, ако не се вземе генерално общо решение от Образователното министерство, което да е валидно за всички, то кметовете на общините сами да направят тези стъпки в интерес на учениците и учителите си. Първият мотив е за безопасност на учениците и учителите. Всъщност, след като здравните органи са преценили, че училището е много опасна среда, добре би било да защитим ученици и учители с поне тия още 2 дена. Всъщност, след това ще се насложат още 10 дена ваканция. И безспорно, ако има някакви центрове на зараза в образователните институции, те ще бъдат вече минимизирани и така училището ще продължи да бъде безопасна среда, каквато си е и от началото на годината. Здравните власти във Франция обявиха, че броят на пациенти с COVID-19 в спешните отделения е нараснал до близо 5000. Сега те са повече, отколкото при второто затваряне в средата на ноември. Лекарите в спешните отделения в региона на Париж излязоха в пресата с тревожно послание, че скоро здравната система ще бъде претоварена и те ще бъдат принудени да избират на кои пациенти да оказват помощ и на кои не. Мрачното предупреждение, подписано от 41 лекари от Парижкия регион, е публикувано в журнал Du Dimanche. Здравните специалисти посочват, че ситуацията в спешните отделения не е била по-тежка дори при терористичните нападения на Исламска държава в Париж през 2015. Подписалите се настояват за пълно затваряне на страната на фона на отказа на президента Макрон да въведе такава мярка като миналата година. Според лекарите, по-меките ограничения, въведени този месец в столицата и други райони, няма да доведат до бързо овладяване на пандемията и интензивните отделения ще се окажат претоварени. Повече от 50% от приетите спешните отделения са под 50 години. Ще бъде изключително трудно да избираме между хора под 50, които по дефиниция са млади. Писмо до МОН, друга група от 9 лекари прогнозира предстоящо връщане на пациенти. Специалистите обвиняват правителството в лицемерие, защото без да го заяви ясно, ги принуждава да решават кой да живее и кой не. Без допълнителни мерки на 22 април ще имаме 30% повече пациенти в интензивните отделения, отколкото при първата вълна. Това трябва да говори за усилията, пред които ще сме изправени. Правителството разчита на вакцинационната кампания. Повече от 7,7 милиона души във Франция вече са получили една доза. Тази седмица страната очаква да получи близо 3 милиона допълнителни дози от препарата на Pfizer. А от гръцки остров Лесбос, еврокомисарът Илва Йохансон призова днес Турция незабавно да приеме обратно мигрантите, върнати от Гърция. Тя обяви, че Евросъюзът ще отпусне 276 милиона евро за строителство на нови лагери на гръцките острови. Председателите на Европейския съвет и на Европейската комисия Шарл Мишел и Урсула фон дер Лайен ще се срещнат с турския президент Ердоган на 6 април в Анкара.
Визитата на еврокомисар Илва Йохансон е с мисия да стимулира гръцкото правителство да ускори откриването на нови лагери на островите Самос, Хиос, Кос и Лесбос преди следващата зима и да подобри условията за около 14 000 кандидати за убежище на 5 гръцки острова. Тя отбеляза, че Гърция може да направи повече при разследването на случаи на силово отблъскване на мигранти към Турция. Гръцкият министър по миграцията Нотис Митарахи припомни, че страната му е поискала от Турция да приеме обратно 1450 мигранти с отказ за убежище на гръцките острови. Важно е хората да не остават дълго в приемните центрове, но докато са там, трябва да имат подходящи условия за живот. Затова е важно и да обвържем всичко това с бърза обработка на молбите и връщане, така че да имаме цялостен и завършен процес. Еврокомисар Йохансон призова за европейски подход по миграцията, който изключва оставянето на страните по външните граници на Евросъюза сами срещу кризата. Около 300 жители на Лесбос протестираха срещу разкриването на нов лагер на острова. Те демонстрираха пред хотела, където беше пресконференцията на госпожа Йохансон. Гръцките власти планират откриване на лагер на остров Самос до средата на годината, а останалите центрове трябва да са готови до края на декември. Правителството отдавна обещава изграждането на нов лагер на Лесбос, който да замени изгорелия при пожар Мория през септември. Проектът се бави заради несъгласие на местните жители и власти, отбелязва Франс Прес. Хората в югозападна Франция излязоха по плажовете заради необичайно топло за сезона време. Прогнозите за цялата страна са за високи температури в продължение на една седмица. За няколко дни Франция ще се радва на време, характерно за юли, със стойности на места до 28 градуса. Страната е обхваната от необичайно топла вълна за края на март. В някои райони бяха счупени месечни рекорди от 2017, но и от далечната 1955. Това е всичко. Спокойна нощ.